Днес се отправяме към село Новаково, разположено в Северните Родопи, близо до град Асеновград. Тук ще посетим един малко популярен, но много красив водопад, който се намира над село Новаково, по туристическият маршрут за хижа Сини връх. С кола можете да стигнете до края на село Новаково, където има широко място, удобно за паркиране. Оттам до водопада се стига за 10 минути, по полегата, широка и добре уредена пътека. По пътя се преминава през масивен мост, след това покрай параклис, а няколко метра след параклиса е и отбивката за самия водопад. На скалата до водопада има икона и свещник, което подсказва за мистичността на мястото. Водопадът се намира на Новаковска река, която отводнява северните и северозападните склонове на Сини връх. Той е с височина около 7 метра, а близо до водопада има и езмо, както и няколко дървени пейки, и е изключително приятно място за разходка през топлите дни. Природата около водопада е много красива, като можете да видите типичните представители на растителността на Родопите – малина, шипка, смърч, бор и други. Подходящо време за посещение на водопада е след обилен дъжд или по време на снеготопене. Насладете се на кадрите от самият водопад и нека заедно да популяризираме красивите места в България. Ако клиповете, които правим, ви харесват и идеята да показваме и опознаваме красотите на България, може да ни подкрепите, като споделите видеото с приятели и се абонирате за канала. Натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за наличието на нови видеа.